Би ли така едно битбоксче да направиш, ще ме е интересно да го чуя. Някой фристайл. Някой да, фристайл. Абсолютно. Когато съм готов, дай. Окей. Супермен. Е, братле, яко ме е да си ми на гости, Луперман. Луперман in the my podcast. Как се чувстваш, приятелю? Как си? Супер съм. Супер, шест. Готов ли си за моите въпросчета? Готов съм, готов съм. Преси за хората, които не те познават, братле. Ивайло Иванов, Луперман, Луперман Битбокс, Луперман Битс. Откъде си израснал? Откъде идваш? Родом съм от Нови пазар. Това е Душумен, малко градче, следително доста малък град цяло, но главно съм израснал там и в Шумен. Никога не съм пробвал в Нови пазар. Имам много така приятели, които живеят там, но никога не съм пробвал. Какво представля самото местенце? Яко ли е или... Като цяло е спокойно. Дали последно време дали доста хора се махнаха оттам, понеже всеки бяга в Варна, София, напред-назад, но като цяло е... Хубаво така човек да се отдъхне, да отиде там, да се почине. Сравнително, пак казвам, спокойно е, няма кой знае как... Граче ли се води това? Да, граче се води. Мъничко е, доста малко. Не знам, в момента може към 5-6-7 хиляди души, не съм много сигурен, но това е добре. Кажи му откъде идва Луперман, защото аз сещам за един филм с Брус Улис с такова подобно име. Да, филма. Ами, значи, прякора тръгва като цяло първо от битбокса. Дали той в основата на всичко имаше, значи, един и все още има един битбоксър, който се казва Роксър Улупс, той е от Белгия. Не съм запознат много с битбоксерите, ама ти саше ни... Да. Значи всичко тръгва от него, като той беше главният човек, който така ме е вдъхновил да си тръгна да си изграждам някакъв стил и като цяло почнах да го правя битбоксът, гледах неговите клипове като цяло най-ново. И... Роксър Луп, с нещо от Луп, с това луп, нали, това повторение и си казах, окей, може би от Луп може да вземам Луперман или нещо такова. Гледна точка, подобния стил правене на битове на битбокс, може би оттам тръгна цялото нещо. Разкажи ми за битбокса, кога си заради, когато иде идеята за... Как... Да. Как ти иде като цяло? Битбокса, може би, доста отдавна започна, всяка се замисля, може би беше 2007-2008. Преди да започнеш да се занимаваш с битове или... Точно така, да. Преди. Доста преди. Къде беше? В Нови пазар или тръгна всичко? Още в Нови пазар бях, да, между другото. Един мой бивш съученик ми спомена за... Още V-бокса като беше... V-боксът беше на мода тогава, да. V-боксът тогава тия години, да, беше най-голямото нещо и просто качваха всякакви клипове. Имаше един клип на пич с бяла тениска, който седи на сцена и прави битбокс. Обаче аз тогава не знаех какво е битбокс. И всъщност си мислехме, че е фейк, нали, че не е истинско. Но след малко проучване в Google видях, стигнах до няколко сайта, humanbeatbox.com, който е единия, и почнах да гледам клипчета. И лека по лека вкъщи почнах да се разцъква, направя един звук, втори, трети, някакси много се заребих. И оттам нататък просто всичко е, каза, история. Постоянство и... Участвам ли си на някакви конкурси, състезания по битбокс? Знам, че е имало в България. Да, абсолютно. Значи, ходил съм по доста състезания, които са главно, може би на Нескафе, които бяха на събитията и още няколко събития на българската организация, които после се формираха. Но не съм достигал, може би, топ 3. Мисля, че на едното бях четвърти, ако не се лъжа. Значи, говорим си за 2009, 2010, 2011 и тия години. А по години си бил тук? Аз съм бил, да кажа, може би съм бил 17, 18, 16, 17, бил 10 клас, 9, 10, 11, 9 клас, битбокс. Как го възприемаха твоите приятели за това, което правиш, с което занимаваш? Ами, имаш ли подигравки? Моля? Подигравки имаш ли? Ами винаги е имало, но аз никога не съм възприемал по този начин. В смисъл някой да ми каже пувци или той ако са плюи там или нещо от сорта, аз винаги съм си, просто съм си продължавал да
да си правя битовите, ритмите, да се развивам по определен начин, технически или друг. Но като цяло хората около мен винаги са ме подкрепяли, окуражавали, са били до мен по един или друг начин. Не мога да кажа, че хората около мен не са ме подкрепяли. Сигурно са малко. А какво стана? Защо го остави битбокс? В смисъл какво... Къде беше момента, в който разбрах? Да, може би малко по-късно, когато осъзнах, че искам да се превърнем по-скоро в тип музикална продукция и тип не просто битбокс артформ от тази гледна точка и лека по лека излезе този интерес към битовете и към... Като цяло се интересувам как да боравя с различни видове на цяло. А има ли още... Мелодии... В днешно време има ли още хора, които занимават с битбокс и има ли такива състезания? Ти ходиш ли на примерно такива места или вече е по-рядко? Ами, значи като цяло доста хора има все още. Наистина много хора все още се занимават и има състезания. Но честно казвам, не съм се замислил да ходя последно време, понеже последните така 10 години може би почна да наблягам върху правенето на инструментален. На битове като цяло и бих казал, че може би това е причината, че не искам да кажа, че остава на заден план, но може би е до известна степен. Цяло, да. Трябва да продължим с другите въпроси. Да. Би ли така едно битбоксче да направиш, ще ме интересува да го чуя. Някой фристайл? Някой фристайл. Когато съм готов, да е. Окей. Superman, boom, boom. Само като го чуя, ме връщаш на едно време назад. Разцъквам още, от старите кучета съм, ама гледам да държа фронта някакво. Това, което ме е интересно да задам към битбокса е тези звуци, как ги измисляш, колко време ти отнема репетирането, заявката, как ти идват тези звуци? Ами значи, пак си има разлика от звук до звук, но може би ако почнем с главните, нали, както съответно в всеки един, почти във всеки един бит, как си има кик, снейр и хай-хет, или клап съответно. Нали, започнах там с и съответно може би човек, когато експериментира и започва да открива други ритми, но за другите звуци съответно през годините съм гледал и туториали. В този ред на мисли почнах лека по лека и аз да правя туториали, които са съответно с комбинации, с да речем как съм научил или някой друг звук. Нали, този ред на мисли, но главно, просто човек трябва, може би, да бъде постоянен да се интересува, постоянно как да се развива в нота по всевъзможни начини, съответно. Ако искаш да си разшириш гамата от звуци или просто мелодичен, да си по-мелодичен, тая гледна точка, всичко си е пак в практика, просто трябва да се експериментира. Така честно, на времето познавах 2-3 на битбоксери, сега не мога така имената им, защото вече отдавна, но имаше една битбоксерка, която се сещам, че тя спечели някакви награди, да участваш в клипове на графа. Може, печенката, да. Тя е супер пека. От Плевен, да, не се знае. А какво става, защото вече не я виждам в... Ами, тя се занимава и с пеене също, доколкото съм запознат, но мисля, че си активна. В смисъл, пак се прави битбокс, мисля, че и по по-големите събития също присъства. Имало е хора в твоя окръг, да кажем непознати, някой, който се интересува и той да започне с битбокс, да му покажеш. И такива, които, например, ги чуваш и знаеш, че просто може би нямат същата искра като тебе. Ами последно време, честно казвам, не, понеже битбокс тип събития, честно да се призная, не съм ходил скоро време. Но като цяло хората, които сме били заедно винаги на тези събития, винаги сме били
винаги сме се опитвали да по някакъв начин да спомогнем един друг. Било то за някаква, ако ще говорим за битбокс звук или примерно за сценично поведение или просто по какъвто и да е начин, ние си говорихме като приятели, гледахме да се развиваме, да си помагаме в този ред на мисли, но от друга страна, по тези събития не съм си поставил за цел да бъда първи. Така гледна точка. Никога не съм тръгвал с този план да си кажа аз искам да стана шампион или нещо такова. Винаги съм бил за вайба и някакси да си отида, да се видя с хората, които са там, с момчетата, които са такова през годините. Така, шако и да те... Да. Но от гледна точка да се върна на въпроса, от гледна точка за помощта, нали, тогава почнах да снимам тези клипове вкъщи на английски език и мисля, че беше доста отдавна пак. Така. Може би 2010-2011 горе-долу така, като почна да си поизграждал мой стил от всички хора, които са ми повлияли през годините. Просто някак си почнах да ги чувам нещата и реших защо да им почна да правя клипчета, които да помагам на хората нали, по света, които искат да ги гледат. И беше яко, защото 2-3 организации откликнаха на моите клипове и почнаха да ги споделят, което беше супер яко. SwissBeatbox.com, Beatbox Battle TV. И да, и през годините така едно комьюнити се сформира от хора, които така си ми седяха клиповете и ми беше кеф да им помагам, да съответно да им показвам как се прави това и просто да си... Беше ми кеф да си ги снимам просто тези клипове и да помагам хората. Ева, ева. Беше яко, да. Нека те върна сега и към Beatbox. Yes. Как се почнава за мал с правенето на инструментали? Откъде дойде вдъхновението? Правенето на инструментали? Ами, значи това може би става 2014-та, ако не се лъжа. Тък му се бях върнал от Русе, като shout-out за Дружба Генг. В Русе момчетата много стабилно така ми повлияха музикална гледна точка, понеже там аз като отивах в Русе, понеже учих в Русе за кратко, но там все още не правих битове. Правих битбокс, нали, правихме и фристайли, джамвахме постоянно сесии, правихме също с просто фристайл сесии и кръгчета с рамбали, събирахме си фристайлха и си джамвахме, беше много яко. Но те някак си така ми отвориха, може би, тая светлина към музикалната продукция. И когато се върнах, първото нещо, което беше да си стегля FL Studio. Понеже те използваха това нещо. От тях виждаш? Да. И в последствие JS Productions. Не имате да ти пашка в цъка гастроното. Именно, да. Жиката, JS-ката, той между другото също е от Нови пазар. Интересно. Да. Към си? Беше много яко. Ние даже пътувахме заедно към Даскал по едно време, към Шумен, включихме. И в един момент, понеже се знаехме, той също и на китара свириш тогава, може да си още свири. И той даже ми прати един клип, такъв 10-15 минутен клип, като туториал нещо. Обясни ми, нали сега това е миксер, това е степ секвенсър, това ти еди си хоп. И оттам може би... Да за риби. Абсолютно. И си казах, не човек, почвам. Взех си един MIDI keyboard, такъв 25 клавишен с няколко пада. И лека по лека почнах, нали, да си правя някакви експерименти. Той даже дойде в нас, GS-ката също един-два пъти. Така показвам нещата как стават и може би той така също доста ми помогна в началото. Може да кажа, че той бил един от... Беше един от първите, които ми помогна цялото. Може би един от хората, които калка... Хората, които са те открили, са те замесили. Ами да, да, също и това го има, да, до известна степен, това е вярно. Добре, нека да те питам това, питал съм го JP-то, но според теб защо е по-лесно да свалят битове от нета, а не да ги купуват директно от вас, да търсят авторското? Ами, то може би отговор е ясен, в смисъл понеже, не знам, доста хора може би им е по-лесно да влязат в YouTube, да напишат, примерно, Travis Scott type beat или Migos type beat, да си го изтеглят директно с един-два клика на мишката и си казват бам, записвам. Е, да, ама там нон профит, нали това означава именно за канали, които не генерират приходи. Да, т.е. би трябвало да бъде, ако не я качиш в платформите и не я монетизираш. Да. Да. Случало се да кажем на теб да ти вземат някой бит от канала ти, да го качат в техния канал и ти да разбереш за това.
Ами честно ти кажа, ние си още не съм разбрал. При джипито, не знам аз казвам ли тя, обаче при него имаше 2-3 случая такива. Преди ня, аз му го пратих от едно момче, не знам откъде беше ли от Русе или от Чумен. Да. Чува се, че отстрани, че тага е на JP on the beat. Да. Обаче интересно, че в информация пише, че е друг битмейкър, не е този. Окей. Okay. Да, да, сещам се. Имаш някакво такива ситуации между другото. Нямам аз. Поне не се сещам да се имам такива преживявания. Трудно ли се създава инструментал? Трудно ли се създава инструментал? Колко времето отнема това? Така, дълъг въпрос, ако трябва да бъдем. Имал съм проекти, които са 2 часа, 3, имал съм проекти, които са били 4-5 часа, имал съм проекти, които съм работил, да речем, седмица на тях. И общо време на този проект е, да речем, 12 часа. Зависи, наистина пак зависи, но ако е един бит от начало до край, ако искам да го завърша, може би 2 часа и половина, 3, ако си кажа, ще го завърша и ще стана и ще съм доволен от това, което съм направил. Това може би никой артист не го забелязва, не го оценява, че битмейкър седи между 3 и 12 часа на стол, за да зададе инструментал, който после най-лесно записва за 3 минути с текст. Възможно е, да, възможно е, възможно е. Има и други типове битове обаче, които имаш всичко в главата си, кейборда е пред теб, сядаш, почваш, наслагаш елементите, за 10-15 минути мелодиите, после вече за обработка не говоря, нали, за микс, нали, прямо такива неща. Но ако имаш главната идея да насложиш 4-5 елемента или колкото и да са дори по-малко, някакъв по-малко е достатъчно, и да сложиш после барабаните, някаквато и може да отнем половин час. Имал съм бити, които ги правя, да речем, за 5-10 минути, когато всичко ми е просто директно, сега да ми почвам. Това е. Добре, интересно ме, при обработка и мастеринг, при миксиране и мастеринг, издам вокал, нали, знам какво е, обаче как е при бита? При бита? Да, при какво е точно обясними обработка? Микс и мастеринг, обаче на бит само. Ами, това, което правя аз, и пак шатал за JS, той има светна доста, понеже има частоти, които са си кофти, и ти го знаеш, в смисъл има частоти, които дразнят, в принцип. И главно гледам на трапчевите, прекалено на трапчевите частоти, които се набиват в хото, гледам да ги махам. Тоест, правя си една равносметка, байпасвам двата случая с еквалайзер и бейс. И може би другото нещо, което е да не се овърмиксва. Тоест, понякога трябва да оставиш нещата малко сурови. В смисъл, ако не ти е запълнена до известна степен чак толкова много, смисъл, ако не ти е запълнен еквалайзера, частотите, които са, да речем, до лова, нали, може да си го оставиш. Ако не е толкова запълнен. Но гледам да не овърмиксвам в повечето случаи, защото понякога се губи самото чувство. Ако си тръгна с определена идея и, да речем, определен звук да е грабнал, понякога просто трябва да го оставиш тъй. Просто не трябва да овърмиксваш. Какво мисли за днешната му слабавя? Има ли шанс според те българския рап някога отново да се върне на позицията? Ами, надявам се. Говорим си за рап-рап. Old school underground рап. Да. Хип-хоп тип рап. Да, макар че погледнеш реално, в момента хората слушат определени други артисти, балканско звучение, R&B звучение, обаче има underground изпълнители, които наистина лириката им е безупречна, уникална е. Битовете, Жлъч, Григоров, да. Секта и Мера, и много други като тях. Обаче забележи, че те не са чак толкова известни за аудиторията, както определени други артисти, които не са окей, ама заради глупостта хората ги слушат повече. Честно казвам, се надявам да се възроди тая ера, благодарение на точно такива хора, които ти спомена. И съответно, мисля, че може би колкото повече истински хора, които правят музиката, защото я уважават, защото обичат самата музика, обичат да правят музика и просто обичат да показват на България, не само и на света,
просто уникалното, това, което ги поддържа и ги държи живи, за да правят точно тая музика, която обичат. И може би, как да кажа, може би се надявам наистина, малко или много, не искам да казвам пак underground тип звучение, защото не е вечно. Почти няма underground. Да. Има, но почти няма. Но искам наистина малко или много точно този стил така, да се покаже малко повече по телевизията. Ама ще повече зависят на тап звучението, да така. Днешно време да, в тип звучение, но лириката не означава, че не може да бъде по-така позитивна и добронамерена, мога така да кажа. Мисля, започва такива интересни въпроси, които аз обичам да ги задавам. Добре. Каква е твоята философия като музикален продуцент? Обичаш ли да бъдеш прозрачен, така че всеки изпълнител да има свой собствен звук? Или имаш конкретен звук, който е твоят подпис във всичките продукции? Ага. Як въпрос. В принцип, когато работя с хора или когато съм с хора в студио или на едно и също място, когато се прави музика, обичам всеки да ми казва какво иска да прави, какво смята да прави на определен песен. Тоест, това, моя подпис, те да го кажем, моето име, аз нали, кредита си го настоявам нали, да си го получа. Било то да ми се спомене името някъде, било то битак или в заглавието или в самите кредити на песента, крайната, но аз винаги съм гледал да съобразявам какво хората искат да направят като цяло. Но за специален звук, на който държа, не бих казал, но по-скоро ако говорим за барабани или тип бит патърна, дръм патърна, мисля, че малко или много ще се проличи, че съм го правил с бит. Било то от към баунс, дали ще вкарам някой битбокс елемент, но пак казвам, не съм настоявал да речем в който и да е трак, да има определен мой елемент, който да се казва, да се включавам по него, но малко или много може предполагам, надявам се си вече, да го кажем. Интересно ме, плъгините, които ползваш за който създаваш с метал, направим китара, синтезатор, барабани, пиано. Да. Ако в реалния така случай всичко те е физическо там, дали би могъл пак да боравиш, ама физически с тях, а не от компютър? Да, як въпрос. Аз последно време много почнах да се поинтересувам така от различни видове синтезатори. Като цяло синтезаторите. И с промяната на звука в тях. Като цяло мисля да вземам един синтезатор, но да отговоря на въпроса ти, реално всичко, което има клавиш, аз винаги съм бил слухар. И като цяло всичко, което има клавиш пред мене, малко или много, дори да не съм пианист или професионал, нали, пиано плеер или както така да го кажем, просто гледам винаги по слух да се нагаждам всичко. И в този ред на мисли, било то акорд или обикновена мелодия с 3-4 ноти, гледам винаги да нараствам спрямо това, което започвам. А синтезаторите какво ще да ме споделиш? Ами, за синтезаторите има един синтезатор, който мисля да се вземам скоро, на корд, микрокорд, той е с микрофон. И много интересно, мисля, че се водиш като той тип вокал чейнджер. И мисля, че на Bruno Mars имаше някакви такива подобни елементи, но... Запознан съм с артиста, ама не и с... Да, като цяло за синтезатора искам скоро да взема един да почна да експериментирам с промяната. Колко беше? Ами той мисля, че беше мъничък. Мисля, че беше с... Като моя ли? А не, моя 25. Май с 32 беше, ако не сложа. Май да. Всеки синтезатор различен е от други от към... Клавиши от към звук или всички са почти еднакви, просто различни левали? Ами аз синтезаторите, с които съм свирил като цяло, те не са много, те са буквално 4-5. Като цяло има огромна разлика. Значи като почнем от клавиши, пресетите, които са в самия синтезатор, усещане, чувствителност. Нали, наистина има огромна разлика и също производителя, така че имаше една приказка,
колкото по-стар синтезатор се намериш, толкова си по-щастлив. Да. Виж, имам едно въпроче, което може би не го задах на джипито, но на тиш ми е интересно да го задам. Каква е разликата между синтезатора и иониката? Иониката? Да. Големите, те, които попадат за концерт, за концертни зали. Да. Ами... Не, защото не разбирам наистина и ми е интересно дали, защото нали, за студио е хубаво синтезатор да имаш. Обаче ако свириш някъде, било на сцена, в клуб е хубаво да имаш, те как се водят те? Ами мисля, че те се водят на Korg, те са вече на много Korg, по-големи да. Синтезатори. Те са водят PA и някакви серии, аз даже тук много не разбирам, няма да говоря за нищо, което не разбирам. Ама има ли разлика между тези, които работят? Мисля, че има разлика, честно да ти кажа. Човек, понеже те са водят като за перформанс тип. Буквално, примерно, по сватби, по такива лайф изпълнения, докато мисля, че синтезатор, пак си синтезатор, но студиен синтезатор, мисля, че са по-са, може би, настроен от към битмейкинг тип, да. С повече пресети, които гледна точка вариации на различни видове инструменти, докато мисля, че по-големите нали, синтезатори на Korg, тия PA, които са водят сериите, те са даже си имат и такива пресети, с ритми. Мисля, че са по-скоро изградени за лайв перформанс. Да. Не така си мисля. Кое би казал, че е най-силното качество като продуцент и в същото време кое е като най-голямата слабост? Най-силно качество предполагам това, че експериментирам. Мисля, че може би е това, понеже по този начин дали съм открил различни типове, различни начини, по които може да се направи един бит, който дори приемно не може да се представиш. Да речем, почваш с някакъв звук, да речем дъпстеп звук, който въобще не присъства днешно време в модерна музика, искам да кажа музиката, която е по радиото, да. По телевизията. Почвам с един такъв звук, после слагам 3-4-5 звука, които са, пак нямат нищо общо един с друг. Но гледам от там нататък да тръгна да по някакъв начин да ги свържа и в моята глава да направя някакъв смисъл, че после като да речем и свиря 1-2 акорда или добавя някой по-мелодичен звук, да не се притеснявам да сложа барабаните и да почна да експериментирам още повече. И може би най-слабо, както се предполагам. А най-слабото качество може би не знам, може би мастъра ме, понеже мастър не правя. Са, главно гледам са... Кой да, значи ми казва, че всички битви, които са направили сега мастърите, правят други това? Всички, да. В смисъл от песните, които са излезли. Не съм участвал в... По-скоро в обработката на инструментал. Гледам точка на микс. Не съм мислил да се научиш или просто не се занимаваш? Честно казвам, последно време много ме влече човек, обаче раздвоен съм малко. Но да, мислил съм наистина да почна с протон с евентално. Честно казвам. Как се чувстваш да бачка с артисти, за да създадеш специфичен звук или визия за техната музика? Я дай пак, че за визия... Много сложен въпрос е. Чай, че трябва да захапя. Как се чувстваш да бачкаш с артисти, за да създадеш специфичен звук или визия за тяхната музика? Ами в повечето случаи, хората с които съм работил или работя, когато им изпратят даден тип инструментал, горе-долу добивам някаква представа, какъв е ме стила или какъв стил горе-долу гонят или искат да репрезентират. Ако, да кажем, чисто хипотетично бита е по-G-Easy type, да го кажем малко по-забързан, по-динамичен, съответно, може би човека ще бъде от друга страна по-хайпнат, ще иска да пее за малко по-динамични неща, по-бърз лайфстайл, той ред на мисли, може би. Но като цяло гледам да съобразя с, главно с стила на човека, с това, което преди е пускал като проекти, какви са му като цяло насоките за развитие в бъдеще, като звучение, като
съответно като проекти, като развитие за следващите години и може би това. Случва ли се да бъде с артист, който артиста почва да припява някакви неща и под него да създаваш бита? Защото аз съм забелязал такива артисти в моето обкръжение, които битмейкър е на масата. Той каза сега, каза какво искаш. И той почва да му припява някакви човешкото звук. Да, и той почва по слуха му да почва да създава бита по начина, по който той го чува. Да. Абсолютно, ами да, в последно време, да, честно казано, в студиото 052, което сме, там последно време доста така експериментални неща се случват. И не само за инструментали, но и за цялостни проекти за бъдещето. И като цяло кратки отговор е да, може би на този въпрос. Има ли артисти, които изпълнители, които да кажем, сте им дали нещо като така експеримент, че те да пробват да разберат малко вашия свят от към битове, от към плъгини, за да се научат какво да искат най-края от завършения продукт. Когато създаваш бита, например, да го учиш на определени плъгини, на определени ефекти, на именования, за да може той да, нали, да си ги чува и да знае, да казва, искам, например, да ми сложиш този кик. Те са така, те са 10 хиляди кика, ама той така, този кик, А54, този, който го чувам в моето око. И мога така да ги учиш на твоя занят. Не да го създават, да, но поне да знаят, да разбират. Да, да, имали сме такива сесии като цяло с нали, различни хора, които си идват в студиото. Също, но повечето от хората, с които съм работил, имат понятие, нали, от мелодии, от кики, от снея, от перкуси, от такива неща. Има хора, които директно си казват, искам тук, нали, примерно това да се заглуши, искам това да ми го смениш, няма да ми го обърнеш, да го забързаш или тук да има примерно тейп стоп ефект, нали, всички тези неща. Мислиш ли, че в днешно време битмейкерите като теб получават нужната подкрепа и визия пред камера? Ами, пред камера, не знам, може би не бих казал. Понеже все пак битмейкъра може би е човека, който разбира се в много малко случаи присъства на камера. Зависи, нали, все пак. Защото все пак, нали, битмейкъра, когато погледнеш реално, той като гост продусер зад човека, който прави музиката. Това, че не се вижда в информацията кой е направил бита, да, и дори да се чуи тага, не мисля, че ще е интересно битмейкър да бъде и пред камерата, за да получи реклама, получи аудитора за самия изпълнител. На 100% съм съгласен с това нещо. Григоров Жлъч, Гена, винаги Гената е между тях. Абсолютно. Витес Фирето, Витес също битмейкър, той винаги там между него. Да. И сега и от вашето студио Тедо постоянно вика Джепито да снима в клиповете му, да, където е той, за да може да му предостави повече реклама, повече хората да разберат. Не мисля, че това е новото нещо, което трябва вече всеки би трябвало да е така. Аз съм съгласен, че трябва да е така. Аз поне си мисля, че според мен всички хора, които са участвали малко или много в даден проект, трябва да присъстват. Значи тук вече може би има избора дали самия човек ще иска да присъства, но аз мисля, че всички замесени в даден проект би трябвало да присъстват, нали, що ни, тая гледна точка. И може би така е най-правилно. А някой битмейкър, който, например, не иска да присъстват, какво според теб е тяхната причина, за да не иска да се виждат пред камера? Ами зависи, то може би зависи от самия човек, но нямам представа. Наистина. Може би се зависи от човека, но като цяло аз не бих изтървал възможност да присъствам на бит, който съм. Кои са ти така любимите плъгини и ефекти, с които обичаш да пачкаш най-много в създаването на бит? Любими плъгини? Тук ма хвана на слабо. Понеже аз имах проблеми с един хард диск, сменях всъщност 4 хард диска. 4 хард диска сменяш? Да. И просто доста голямо приключение, но накратко всичко стоково от FL, абсолютно всичко стоково от FL, каквото мога да набарам. Няколко банки на контакт, които са по-скоро за духови инструменти.
Но може би нещата, които най-много използвам в последно време са, как казвам, от FL Flex, който си е вградения, и SFT саундфонтовете на Lex Luger. Това са... Това съм чувал, които да, саундфонтовете не съм ползвал, но съм чувал много. Да. На Zaytoven също няколко SFT-та имам с органи, които са брутални, и като цяло малко по-органични неща гледам в последно време с тези SFT-та. Какво е най-важното нещо, което трябва да знае един музикален продуцент? Най-важното нещо? Да. Най-важното нещо е, може би, че никога не трябва да спира човек. Може би това е най-важното нещо. Има просто хора, които се демотивират, имайки предвид по какъв начин се развива. Ама какво мислиш, че се демотивират най-много? От това, че създават битове и никой не ги иска, или от това, че създават битове и никой не ги купува, или от това, че създават битове и хората просто продължават да си ги взимат от... Или от техните канали, без да ги съпорнат, без да ги тагват, или... Ами, значи, тя мотивацията е доста, значи така, доста мога да се говори, но в същото време на първо място трябва да се действа. Понеже човек може да е демотивиран от много неща, но като цяло, дори ако тръгнем да си говорим за битблок, понякога на човек просто му трябва да излиза, поразходи някъде, да направи нещо различно, защото понякога наистина човек губи, примерно, представа, да речем, какъв бит е трябва да направи. И някой път може да си кажеш, вау, този бит, да речем, мога да го изтрия дори. Или, примерно, може да си кажеш, загубих си времето. Но точно, примерно, тия моменти, когато ги осъзнаваш, си кажеш, абе, не съм загубил, научих през това време, че съм направил това и това и това, и ще го използвам за следващите пъти да ми е за урок. И от този ред на мисли, просто винаги трябва да си open-minded, нали, с широко и отворено съзнание, и да приемаш нещата, в смисъл, да ги приемаш просто каквито ти идват, но не трябва да спираш да пушваш. Добре, но в крайна сметка, защо създаваш инструментали? Каква ти е крайната цел? Крайната ми цел, като... Правиш инструментали, защото такива да ги правиш, но в даден момент тези инструментали се натрупват и кога свършва? Да. Кога свършва всичко това? Ами, нямам намерение да е скоро, честно така. Защо го правя? Първо го правя, защото обичам музиката. Първо обичам битбокса. Нали, битбокса за мен е музика винаги нещо, което ме е движало. Абсолютно винаги. И оттам то просто се превърна в част ми. Аз вече го правя повече от 16-17 години. Но това е нещо, което просто никога няма да спре да ме движи. И в този ред на мисли, музиката просто е съвсем някакси друга врата. Някакси друга врата към много, много не само преживявания, но винаги също съм харесал да движа хората. Значи това движение, което прямо може да го прави с битбокса, което го прави човек, нали, с човешка уста. От друга страна, музиката, нали, съвсем друго нещо, но просто реши да комбинираме двете. И това е нещо, което ме движи напред, ще ме движи напред. Ева, добре. Ако един изпълнител се бори да измисли нови идеи, как би помогнал? Ами, на първо място, може пак ще се повторя, но експериментирането. Значи, човек, ако не експериментира, няма просто откъде да му дават идеите. Било то, значи аз не мога да рапирам, но имам някакво понятие за барове, за смяна на фолове, за текстове. И в този ред на мисли, може би един артист, нали, артисти, примерно с леки запявания, с на-на-на или с различни мелодийки, примерно може да стартират някоя идея или с някои тънаникане, но ако нямаш, нали, никаква идея какво да правиш, предполагам, пак може би трябва да започнеш от тип мотивиране, слушане на различни видове музика. Той при мен винаги помага. Значи, drum and bass, hardstyle, абсолютно всичко, абсолютно всичко. Искаш да кажеш, че от това можеш да намери... Винаги. Нишката, какво точно иска да направи... Именно. Точно
където най-малко предполагаш, може да ти дойдат супер много идеи. И ти, може би, човек никога не трябва да оставя така на заден план точно това чувство да експериментира, колкото и да е непознато. И винаги ще доведе до нещо. Няма как да доведе до нещо. Какъв е бил най-големият бюджет, с който си бачкал? Бюджет от една точка... Правен на бит. Колко съм взел за бит? Това не ме питаш. Да. Има ли такова нещо? Да, не мога да ти кажа. Може би, не знам, 5-6-7 лева, нещо такова. За бит. 700 лева за бит. Да. Ти в България го кажеш на някой. Няма, ще ти кажеш, даш послабая с малко и повече няма чушиш. Значи това са били доста големи проекти, по които съм работил. Нали, продължение на седмица. За един инструментал? Да. И то е де-факто в България или извън България? Не, това е извън България. Кажем 350 долара, нещо такова може да... Кой е по-лесно да се бачка с българите или с чужденците, когато става дума за битва? Ами, различно е. Пак зависи. Защото, пак казвам, има разлика от човек до човек и все пак колко сериозен е артиста отсреща. В принцип. Понеже, нали, има много хора, които като цяло имат огромно желание, нали, да записват, да качват песни, да се развиват музикално. Но, нали, не мога па да кажа дали се работи пак по-лесно с българи и с чужденци. Може би се работи най-лесно с хора, които знаят какво търсят, знаят какво искат, какъв проект искат да завършат, а още по-хубаво, ако сте в една стая. Добре, това също, което искам да те питам, пак е към бюджета, особено който създаваш смотал за някой, нали, за поръчка за заплащане. Ако трябва да вземеш или добавиш инструмент в този бит, правиш ли го безплатно или срещу допълнително заплащане? Когато, например, ти му казваш, нали, крайната цена, всичко, обаче в крайна сметка той някак ти иска да добавиш нещо повече, което няма нищо с пакета, който е поръчал. Тогава добавя... Добавям го. Добавяш го заплащане? Да. Не добавям заплащане. Добавям просто нещо, което си иска човека. Значи, ако ние сме се разбрали за един бит, примерно, пълни права, така 150-200 лева да речем, обаче на човека му липсва, примерно, или после си казва, тук, нали, искам още една мелодия тук да върви отгоре или нещо такова, аз ще му я добавя. Това е една точка, няма. Колко често според теб изпълнителите трябва да издават нова музика? По принцип, колкото се може повече. Колкото се може по-често, но мисля, че... Това не натрапва ли малко към звучението? Ако, например, в месеца един артист заеде 8-9 трака, не натрапва ли малко повечето или той може пък да му помогне повече за определени хора да го захапят по-бързо? Значи, аз тук преди известно време бях гледал едно интервю на Ръс, който е... Ръс Селфмейт, който човека си прави битовете сам, пей. Човека за 2-3 години абсолютно нереална, просто консистенцията му, човек няма думи. И той каза едно много хубаво нещо. Точно това, което казах ясно. Колкото са може по-често качвай музика. И той мисля, че качваше по 2 или по 3 песни на месец. Или по 4, нещо такова. Абе, горе-долу по песен на седмица. И това продължение на години. И, значи, ние си говорим за абсолютно популяризиране в абсолютно всички стриминг платформи, YouTube, клипове, дори ланшотове правеше по едно време, нали, с клип, с всичко. Продукцията си беше на уникално ниво. И просто той е чистия пример, че колкото си по-продуктивен и колкото си по-постоянен, съответно някой ще забележи или ще почне да те слуша най-малко, което. Съответно, ако правиш качествена музика. Значи, трябва артистът да изкарва повече продукция, а не в месеца да вади по един-два трака само, защото... Добре, тези артисти, които вадят по един-два трака на месец, не повече. Всеки месец по един-два трака, понякога е по един трак. Това са артисти, които искат да бъдат забелязани или артисти, които въобще не им пука, просто качва, защото...
Еми, тук нямам представа, честно да ти кажа, защото пак се от човек, човека се зависи. Да, но все пак ти си наблюдател, забелязваш ги, виждаш ги, битмейкър си също. Като цяло, само едно мога да кажа, че наистина, ако човек има желание да прави музика, той ще гледа да я прави колкото са може по-често. Той може да прави 2 или 3 пъти или 4 пъти в месеца да си качва песни. Това ще е хубаво. Но колкото повече го прави, толкова по-добре. Аз поне така си мисля. Сега ще споделя. По-искам да ти задам въпрос, преди да задам този въпрос по-дългия. Бачкал ли си на проект, работил си на проект, обаче с ограничен ресурс и кратък срок? Да. Добре, ето въпросът ми се. Разкажи ми за проект, при който е трябвало да работиш с ограничен ресурс и кратък срок. Каква беше ситуацията, какви са били точките, които трябваш да изпълниш за този проект, какви действия предприе, за да се сигурен, че проектът е завършен в рамките на срока, без да жертваш качеството на продукцията и какви бяха крайните резултати по отношение на крайния продукт и реакцията на клиента или публиката. Окей, супер. Ами, значи, в момента се сещам за един трак, значи той е с един пич от Майами. Да. Значи това става преди години, може би преди 3-4 години. Бюджета беше $40-50, което, нали, това са си пари, нали си факт. Да. И нали, имах един бит, който беше... Абе, човека си беше харесал бит. Обаче, нали, искаше да го добавям доста неща като цяло. Значи, бе, почти да го променя. Почти да зададеш нов бит. Почти нов бит, ама да. На същата цена. Да. И като цяло, може би половината от бита остана един, а втората част от бита бяха около 3-4 сгубени семпала от съответно човека, който той ми прати. Значи бяха от филм, бяха цигулки и просто беше едно надграждане на елементи, съответно правене на полутонове, изчистване на семпли, съответно може би съм рязал 4-5 секунди от всеки семпъл, но имаше едно такова back and forth, нали, размяна на файлове. Но в крайна сметка мисля, че около 4-5 версии направих на този бит и той хареса петата, която всъщност беше по-скоро като бум-бап стил с леко съвременен, нали, трап. Искаш кажа, че си направил 5 версии на този инструментал. Именно, да. А къде започна вече граница, където да те раздразва от... Ами, имаше един момент просто, в който си казах, че наистина трябва да разбера този човек дали иска точно това. И когато наистина ми сподели точно какво иска и ми го изпя, аз казах, окей, това трябва да е, изпратих му го, но харесва. Разбрахме се да се снима. Сметично. Да, имаш. А само да издържа на такова нещо. Кажи ми, получаваш ли нужната подкрепа? Да, чакай малко. Да не го свързвам заедно, защото... Добре, получаваш ли нужната подкрепа за това, което правиш? Да, разбира се, значи... От семейството, като започна първо семейството ми. Не само подкрепяли. Хората, които са били около мен. Годиницата ми. Също не само подкрепяли в тези, които правя. А какво те дразни в хората, които не разбират в това, което се занимаваш? Да ме дразни по-скоро не. Аз даже не обръщам внимание на такъв тип изкази, понеже първо на първо няма смисъл. Второ, може би е някой, който не ме познава и по-скоро не обръщам внимание. Добре, ето го въпроса, който най-много исках да ти задам. А именно, разкажи ми за това как твой бит стига до Атила, до направата на трак и след това на кои дори така MC-та от неговия ранг направил битове. Но нека да се върнем към първия. Да. Как стига твой бит към Атила? Ами, първо, аз съм фен на Атила още от училище, 7-8 клас. С Новолуние, Приятел Остар, всички тия песни. И в един момент, просто когато осъзнах, че може би
ще се получи нещо с тая музика и с инструменталите и с тия битове. Просто реших един ден да му пиша. И имах тогава SoundCloud-а беше. SoundCloud-а беше модата, да. SoundCloud-а беше много яко. След MySpace SoundCloud. Да, SoundCloud и просто там имах един бит пак и просто реших да му го пратя. И въобще ли му пратих едно послание, колко много му са кефа през всички тия години. И така се получи, че действително той ми хареса още първия бит, което доведе до тая песен Полет. Полет, да. Да, която е доста символична, понеже неговата баба си беше починала, или хай през моята баба, и през по едно и също време някакси не знам какво се случи. И просто така малко или много се получиха нещата, че този трак действително стана много силен и много чувствителен и много истински и с много голямо послание вътре. Да, но просто реших да му пиша един ден и така се случиха ли какво. А дори битва е подготвил ли съм след това? В смисъл, искал ли е дори битва от тебе? Да, в последствие пак реших да му пиша, или той ми писа, не мога да сети точно какво стана, но му пратих и няколко по-тежки бита, както се казва. И оттам нататък пуснахме въртележка, давам заето. Също Чичо ми е министър, също доста тежък трак. Супер тежки тракове. И аз съм благодарен на него до ден днешен, че успяхме да сработим нещата. Много готин човек, много пека. Въобще няма грешка като цяло. И пък за римите, за флоа, за нещата, които пее, съм без коментар. Аз винаги съм имал уважение към него. Така че, да. Мисля, че на Атила неговото виждане, съзнанието е извън тази галактика. Ами със сигурност е много по-различно и не е от тази епоха на правене на музика, която днешно време се прави. Съответно човека повече от, мисля, че даже 20 години направи. Следял съм от творчеството. Със сигурност, да. И... Защо? Може ли да споделиш твоето виждане, защо реши да спре да занимава с музика? Ами мисля, че той се занимава с филмова продукция. Да. И може би е наблегнал по-скоро в тая посока, понеже все пак на това, на там иска да се развива в момента. И аз така си мисля, пък от друга страна, човека все пак 20 години, не малко неща е казал, не малко албуми е пуснал, не малко неща е изпял дето събика. Да, ама заближи пак, връщам те към този въпрос, който бяхме си говорили по-рано, че такива имаш големи лирични изпълнители от улицата, които продължават да пеят за социалния живот, през какво минават, какво се случва, но въпреки това, колкото и хора да има, които да ценят този стил, не е достатъчно за разлика от тези, които слушаме в момента. И Атила е един от тези фактори, които той наистина създава наистина уникален контент от музика, лирика, послания, но въпреки всичко до никъде не стигна. Поне аз не го виждам концерти, участия, покани в други интервюта, подкасти, нещо. Защо мислиш, че е така? Защо мислиш, че хората не оценяват или според те подценяват ли, ама защо не оценяват достатъчно това? Според мен по-скоро underground рапа и underground хип-хопа е може би останало малко на по-заден план днешно време. Имайки предвид измяната на звука, това, което хората слушат по дискотеки, това, което обичат да слушат и съответно различните стилове, които са завладели България от гледна точка на поп, фолк, чалга и други, не казвам да нищо лошо против тия стили, но казвам просто, че няма как да ги сравним двата жанра, понеже андърграундът винаги си бъде андърграунд. И просто може би наистина се остава недооценен. Не може би, той се остава недооценен, поне не за по телевизионните игра. Как мислиш? На жалост. Ти в София живял ли си? Не, София не съм. Добре, защото сега въпросът ми беше той, нали знае, че все пак в София е парата, славата, там където името ти остава в веки, нали, ако знаеш с кои хора да бачкаш, а ти
бачкаш не сме и се познава с хора, които не са кой, в смисъл, доста са популярни в музикалните среди. Защо, например, не си решил да отиш там, а си дошъл във Варна? Ами, като цяло, може би откакто след COVID, честно казано, това беше единствената възможност от друга страна. Възможност да отиш в София? Не, да съм тук във Варна. Съм във Варна. Но в София, може би, трябва наистина да загърбя абсолютно всичко, всички мои познати, жената. Съответно, няма как някакси да оставя абсолютно всичко и да тръгна. По принцип, има как, но считам, че всичко е възможно, дори и да не съм в София. Добре, ако в даден момент този въпрос съм тук задал, къде беше тук с контрола, ако в даден момент всичко, за което се трудил, не ти донесе това, което си искал, имаш ли резервен план за друго, от което да ти носи финансите? Все пак го правиш, нали го правиш за пари, все пак битовете, нещата, които се занимаваш. Аз първо го правя заради музиката, За тебе, за мотивацията, музика, да. Да. Ама в даден момент, когато видиш, че от това не ти донесе желаното нещо, имаш ли други опции? Ами като цяло, вариантите, които имам, сега, дали ще е удачно да ги коментирам, но гледна точка го е на 9 to 5 кариера или развитие в съвсем друг план. Това винаги съм си го мислил и до известна степен го правя, но как да кажа, може би дори да кажем, да не получат дадените резултати, които съм искал, аз никога няма да спра, понеже вярвам, че пак казвам, може би човек, докато не си го представи, докато не го визуализира, той първо на първо няма дори да е близо до това нещо. Така че аз разсъждавам по начина, че човек трябва просто да бъде прекалено сигурен в себе си, прекалено дори луд, че ще успее, за да малко или много дори да се доближи от това. Ето е интересна тема. Как се забърка с Борко? Нямам контрола. И как се запали да пачка с него? Да. Ами, значи нашата среща става супер неочаквано. Слушай, в един делнощен магазин. Супер неочаквано и така благодарен съм, че се случи. Ами, значи в Инстаграм някак си ми излезе, мисля, че негова песен с Флако. И си казах, той пич ми е познат от някъде. И виждаме тая песен и викам, дай отива до магазина. Отива до магазина, викам, ти май също момче. И аз викам, извинявай, пич, викам, случайно не се занимавам с музика. Викам, нали как. И че буквално в магазина, в който той работеше така на времето, се запознахме там. И решихме да отидем на плаж. Тук след, може би няколко дни по-късно, седмица по-късно. И отиваме на плаж, обаче ние дори не си знаем имената. И си пишем такова, викам, да, тук съм, нали, качвам се тук в автобуса, не знам с какво. И се запознаваме директно в автобуса, не отиваме и си знаем имената. И всичко от там нататък е история. Значи, като се подхвана с фристайли, с преживявания, с разкази, с различните... просто различния път, през който всеки е минал. И малко и много така си паснахме по начин на мислене, може би по начин на репрезентиране на музиката. И да, така лека по лека почнахме да създаваме взаимно неща. А с Сермо? Се познаваш с Сермо преди Борко или? Не, да, в последствие вече, нали, се запознах с него. Ама чрез Борко запознаваш? Да, чрез Борко се запознахме. И като цяло наживо се видяхме за първи път. Деня, в който записвахме клипа на Bring Up The Heat. Песента ни, която е тримата, която сме. Това беше деня, в който се запознахме наживо.
И много готин пич. Нали, двамата са много готини, аз въобще не съжалявам, даже съм благодарен. Много надъхани момчета, като цяло няма абсолютно нищо лошо не мога да кажа за тях. И да, само хубави неща ще има за бъдеще. Тъй, че... Ама не има да бит, битмейкър, които пишат и така, да направим някой фичър заедно. Ами има хора, да, като цяло има хора, но не са чак толкова много, честно казвам. Повечето хора, които ми пишат, главно са от Instagram и от Twitter. Хора, които искат да колаборираме, но да не забравяме, че има и доста хора, които си изпращат лупаковете на всички. И съответно после използваме лупака и после ма кредитни, че да излезе, че сме правили бит заедно. Ма и доста кяха. Добре, да кажем, ако двама или трима битмейкери направят фичър заедно за един бит, в направят на един бит, това означава ли, че например рап изпълнител, който иска да го купи, това е като най-високия левел да направиш бит с трима битмейкера, което означава, че бита ще е много по-як и мощен, отколкото когато го прави само един битмейкер? На практика би трябвало да бъде по-як, но той не го гарантира. Значи по принцип може би ще бъде по-як, ако всеки покаже в какво е най-добър и използва всеки един елемент според него, кой елемент би бил най-удачен за този бит, че да може другия човек, който седни после, да го довърши. Или зависи. Зависи, пак казвам, наистина много зависи, но краткият отговор е да, ако има двама или трима или повече хора на един бит, би трябвало да е страшна бомба. Знам, че имаш грамофон. И ти го знам, когато Контрола беше направил подкаста при мене, когато направи промото, видях грамофона, защото така започна. Да. Поначало помислях, че е неговия, докато той не ми каза, че е Симоно Маваз де-факто. Да. Има ли хора, които все още си купуват плочи, слушат на грамофон? И каква е разликата в звука от грамофон до, да кажем, до касетофон, до дискове, до онлайн платформите? Има ли разлика? Откроява ли се грамофонното звучение на плочо от това, което слушаме в момента? Да. Ами значи първо има доста хора, които си търсят плочи. Значи има и супер много магазини във Варна и нали, в цяла България, но също има и много фейсбук групи. Съчената беше Винилмания, където хората буквално си и продават плочи и разменят, което е супер яко. А отделно звука е много по-суров и някак си много по-непринуден. Някак си можеш много по-силно и лесно да усетиш цялостния трак, това, което е на самия. Може да усетиш буквално как той го е записал и ти направо като го чуваш, можеш чуваш, че си там с него буквално, по време на записа. Буквално да, наистина нали, то пак зависи кой къв грамофон. Нали? Не чак толкова какъв грамофон имаш, но какъв аутпут го слагаш. Тоест, прямо на ямахите, ако си го пусна, уникално. Значи, усилвам ямахите и съм вързал съответно в аудио интерфейса, просто качеството е уникално. Не мога да сравни с нищо. И съответно, този тип звук и този тип звучение, мисля, че не може да бъде прекрасен. С колкото и плагин да бъде, почета се е почета. Добре, на времето грамофоните, които са пускали вкъщи, те откъде са излизали звука? От самия грамофон? Ами ти си, някои си имат градени толкова, ли? Значи сега вече китайските имат градени, ама преди си имал такова като грамофонни системи, тип с клонк, нали, дъртички такива, нали? Се пива там. Каква е според теб разликата между грамофона и уредбит? От гледна точка на качество? Да, качество звук. Защо, например, на хора, като те предпочат повече грамофон, е почета, отколкото да си е по-лесно вече да си пуснеш Spotify на телефона и си ги слушаш там? Ами аз от друга страна си обичам и българско такова. И само това, което си... Да, понеже, нали, back to the roots, както се казва, ние трябва да забравяме откъде сме тръгнали. Нашите български артисти също не трябва да бъдат забравени. И това е някаква друга форма, може би, нали, да оценим това, което нашите артисти български, това, което са правили през годините. И да видим те по какъв път са минали, каква музика са правили те. Мен това ми е интересно. И
Нюга няма да спре да им бъде интересно да, да продължавам да се разширявам така, нали, познанията или по... просто с различно... На времето, за... не сме били живи, но на времето, не сме били родени, чай да го посоговорим. Тогава, когато битмейкерите, няма е системите, които те, техниката, която сега, всичко е минало през аналогови машини, тогава са взимали семпали, не са създавали инструменти, взимали семпали от плоч. Нали, ти взимал ли си, да кажем, от семпъл от плоча, от някой вокал или мелодия, за да свържиш с твой бит? Да. Ами да, правил съм доста пъти през годините с един друг грамофон, но албума, който подготвям в момента, той ще бъде изцяло от плочи, изрязан, като разбира се, може би барабаните ще бъдат малко по модернизирани от моя страна, отделно също битбокс, но да, като цяло да, това, това почва да влече все повече и повече последно време. Според теб, на кои изпълнители известни би им подходил най-много твой, твой бит? Сега днешните изпълнители, които се въртят, според теб кой, български имам предвид? Български. Български. Кой така би им подходил най-много на твои битове? Най-вероятно си правил някакви самооценки, слушал си Джанито, Милиони, Фирието, Винго, Молец. Чай, че вече ги изключвам. Да. Ами като цяло, българските винаги съм си представил хора като Жлъч. Хора като Жлъч, най-вече може би. От гледна точка на по така модернизирано звучение, може би Вирго, често казано. И предполагам, може би Хомлес. Хомлес, да. Може би, да. Писал ли съм му, за да му предложиш някой бит? На Хомлес, мисля, че през годините, ако не се лъжам, това беше доста отдавна. Може би преди 4-5. Разкажи ми за 052. Вече си част от 052. Да. Кажи ми, как е да бачка с толкова много артисти на място, каква е, какво е усещането в студио вече, да, са не знам дали пред вас си бачка в други студия, той най-вероятно те е първото студио, така да, да си бачкаш. Какво е да бачка с толкова много артисти, с толкова много различни флоуи, различно виждане на нещата? Мима кейв супер много, първо на първо. Енергията е винаги много яка, когато съберем на едно място. Просто всички са супер пикани. Нали, винаги всеки има някаква идея, по която може да се коментира нещо, което само ще подобри процеса. И той точно много ми харесва, че просто сме различни, но по някакъв начин са, намираме тая обща връзка, която да накара да правим музиката така, каквато трябва да направим. Тоти първа ще бъде... Как цяло стана част от това певе? Как научи и влезе в това студио? Ами, значи с Борко, правилно с Нямам контрол, понеже дваната преди, поне аз за кратко бях, може би, част от Мултиплей, преди с Петър. С Есъл. Да, точно така. В последствие обаче се отвори тая възможност. И лека по лека се запознах с абсолютно всички там, с Джейпи, с Кокича, с Тедо, с Венера. И пак съм благодарен, като в началото може би имахме малко така проблеми, които ни забавиха. То не са проблеми, просто леко забавяне като цяло. Но това се оправи и съм супер благодарен, понеже всички са супер пекани. И най-вече имат много голяма адаквация за правя качествена музика. И всички са... Наистина всеки един от тях е доста талантлив. И няма да крия, просто всеки си има някакъв вижън, просто който си гони готово от към тип звучение или просто идеи, които имат и искат да осъществят. Така че... Ева, наистина, към всички. Какво те кефи най-много да правиш, когато си в студиото? Да карам някоя вечер така от тия студиото 052. Какво те е така най-кеф да правиш? Най-ми е кеф да направим, примерно, някой
импровизиран трак, кажем, фристайл. Без подготвяне. Фристайл бит, фристайл трак, съответно JP on the beat, евентуално on the mix, човека злато. И да, съответно, да, с JP-то пък също яки битове разсъхваме заедно, имаме също лапчета яки. Но да, може би най-якото нещо е така просто да отидем и от нищото да направим буквално супер откачени неща. Което се случи между другото миналата седмица, за един ден направихме 4 трака. 4 трака? 4 трака, да. То така стават някакви неща, че когато отидеш без да го... без преди това да си го мисли, отидеш, кажеш, сега ще направим бита, пускаме да. Го. Просто когато енергията е висока и всички сме, нали, малко или много мислим по един и същ начин, деца вика някога на сме. В разговора ни няколко пъти споделяше моя албум. Аз не казах нищо, защото има си въпрос за ти, но нали, ето и всеки бит на екран в даден момент, освен правенето на инструментали, се пробва и в рапирането. Това означава ли, че ще чуем в инструментал, а не само зад него? Ами... И като цяло за албума, който казваш, че подготвяш. Да. Ами по-скоро не мога да се представя, честно казвам, като тип... Ти вече имаш ли песен? Тип вокали. Записано. Още нямаш? Не, още няма. Още няма. Като цяло, не мога да се представя между за вокал. Може би някакъв начало като тип интро, но по-скоро откъм с някакви битбокс елементи, може би ще се изразя, с вокален скреч, с горе-долу такъв тип. Този албум, който подготвиш в момента, той е с вокали или с това, което описваш в момента? Значи той ще бъде албум, изцяло продуциран от мен, който ще бъде с български артисти и няколко артиста също от щатите. Български артисти, значи... Ще зажаваме нещо като компилация, ама продуцирани само от тебе и те за... Точно така. Записи. А ти ще имаш ли трак вътре? Аз няма да пия. Няма намерение, не съм аз човека. Защото този път ти казваш албум и аз се мисля, че ти... Че по-прожал мисля, че е твой албум. Албум. Да. Ти ще запишеш. Е, няма ли да пусиш някой вокал там, едно промо? Вокал? Нали ти кажа, по-скоро можем с някой вокал скреш, нали, откъм битбокс тип, но моя албум в дня точка ще бъде изцяло мен продуциран. И искам просто да събера абсолютно всички тия хора на едно място. Хората, които са ма кефели през години, хората, с които съм искал да работя, хора, на кои, към които имам огромен респект и в момента прямо работя с тях. Това означава ли, че освен 052 и тези, които говориш извън България, означава ли, че в България ще чуем и жлъч, Атила? Възможно е да чуем жлъч на албума, като наистина той... Аз имам огромно желание да направим нещо заедно, като той също ми сподели също нещо. Но наистина се надявам това, което съм му изпратил, да попадне в албума. Отделно Секта и Мера. Секта и Мера? Секта и Мера на един трак най-вероятно. Атила може би няма да бъде в албума, понеже говорихме, че той е малко в по-друга насока, но ще видим, да се знае. Не си мисля, например, да използваш някои от старите парчета, които са били на твои битове, просто да ги ремиксираш, поне едно парче и да го пуснеш като ремикс. Това е добра идея, между другото. Това е идея, да, между другото. Супер, виж, го имам предвид, не съм я замислял. Яко. Да. Албумът и сало да те продуцирам, това ще е наистина интересно, ама аз очаквах, че албум ще бъдеш ти в този албум. Да, може би, не, на интрото ще сама със сигурност, на интрото ще сама, ще има битбокс, може би ще има и някакво послание. Но... Добре, не си ли, ще видим ли в някоя песен да запишеш, поне да чуем как би звучал битмейкър? Ми караш ме да се замисля, човек, наистина. Аз съм сигурен, че си казал на всички, без да обясняваш какво точно съдържа албума, когато си казал на Боко, на Кокче, на другите, ще правя албум, направо са така, най-края да учим лупера в албум. Не, обаче, когато си им казал вече след това, че ще бъде по-скоро компилация, няма да бъде с аз, наверно има разочаровани лица. Не, напротив. Даже, може би, не знам, последно време мисля, че Ръсти беше пуснал много силен албум. И това, може би, също ме така леко ми запали този пламък. Просто искам да направя точно такова нещо с яки хора, с готини хора и съответно
от моя страна да давам всичко от себе си. И така. Бях правил сайфари, които те бяха, мисля, 4 сезона на 3 различни бита. Обаче идеята ми беше, че на всеки иска да докаже, че не знам дали правиш рап, underground, trap, че можеш да запишеш на какъвто бит ти дадат. И на тези сайфари всеки път са били между 6-7 човека от различно виждане, различно мнение, различна музика. Но всички записаха на един и същи бит. Да. Това беше идеята. Не си ли мислил да издадеш албум, да кажем с Контрола, с Ермо или Зайно, обаче траковете да са само от битбокс, направени от тебе? Значи аз съм мислял подобно нещо за, за себе си, като те са 5 трака като цяло. Да, толкова са, да. 5 трака, които ще бъдат изцяло битбокс. Без вкарани елементи, без вкарани мелодии, чист битбокс, суровия вариант. Само гласа ми. Да. Значи, това нещо съм си го мислил от известно време, но... Искам да знам, че никой не е, никой е правил. Никой в продължение на годините, в които аз съм слушал музика и съм минал през всичките три вълни, никой не е направил албум, в който да кажеш изпълнител 5-6 трака, само чист суров битбокс. Който мисля, че по този начин много хора се мотивират и ще ме е кеф да чуят чист суров битбокс върха с фристайл отгоре изпят, който наистина мисля, че можеш да върнеш много носталгия, много слушане по улиците пак. Да, абсолютно, абсолютно. Яко ще е наистина, аз, нали така, 5 проекта са като цяло, нали, различна тематика, просто всичко с времето си, защото нали все пак доста проекти, доста работи и... Лека-полека ще стане, но да, съм си умислил с Борко да направим точно такова нещо, лека-полека. И сега много такъв въпрос. Как се виждаш, ако никога не беше почнал да правиш инструментали? Какъв ли тогава ще да бъде Луперман? Не мога да ти кажа. Няма как да знам. Представи си в някоя друга мултивселена. След битбокса, просто битовете не ти идват в този момент. Какъв ли ще е да са? Дали ще е да си журналист да те гледаме BTV или нова телевизия? Не, човек, абсурд. Може би по-скоро ще аз съм пак някакъв вид музикант или нещо. Ми винаги ме е движил ритъма и този тип тръпка, която искаш да движиш хората с някакъв вид изкуство. Не просто изкуство, ами... вибрация, която просто предаваш само себе си, това е тип енергия. Добре, а имаш ли някаква крайна цел, която гониш и като я стигнеш да кажеш това е спирам с битовете, музиката и се отдавам на тази нова цел? Крайната ми цел в музиката може би е, колкото и нелепо да звучи, мечтата ми е да направя бит на Eminem. Колкото и нелепо да звучи, човек, значи аз съм израснал с музиката на Eminem от малък, дискове, аз му бях и все още съм, може би, един от най-мнението. Винаги, винаги, винаги. Ако дай момент направиш бит и Eminem, кажи, записвам го, правя го, това е, спирам. Излизам в пенсия. Не бих казал спирам, но със сигурност бих казал май dream is now complete, нали, от музикална гледна точка. Сигурно си. Какво може да очакваме от Луперман за тази година? Тая година само хубави, динамични и позитивни проекти. Албума, който може би, искам да излезе горе-долу до към септември месец, към 9-9, където ми е рождения ден. Но пак зависи от много фактори. Нали, аз съм си го намислил, че ще е така, но ето, виж, може да е до година. Този албум не мислиш ли да излиза под физическа копия? Да, със сигурност физически, всички платформи, абсолютно всичко на всяка и ще бъде. 100%. Мисля, знаете, преди ще го очакам и аз. Ще ме е интересно да чуя различни звучения, българи, чужденци. Да. Не съм ще бъде... Добре, битвите, които правиш на чужденци, има ли някой от тях, който така по-известен в своя град? Ами, значи, хората, с които съм работил в щатите, не мога да кажа, че са underground, но не мога да кажа и, че са известни, но
все пак се движат с доста големи темпове. От читатите мога да спомена Павел Спикър и Straight Doll Team, Team Straight Doll. С тях доста работя последните няколко години, като гледам да поддържаме връзка и си помагаме взаимно. Сега очакваме един интернационален трак да излиза с Борко и Straight Doll съответно, който го движим може би седмица или половина някакъв, две седмица. Подклип или под песен ще излезе? Ами първо ще бъдем сигурни да оправим микса и мастера на абсолютно всичко и тогава лека по лека ще почнем да работим над клипа, понеже все пак дистанционно, зелени екрани... Сложно е, да. Те най-лесно остава да обвинем зелен екран. Той с техниката, която вече има, става много полезно, по-реалистично изглежда, да. Когато времето е било по-трудно. Mm-hmm. Добре, какво ще бъде твоето послание към всички, които продължават да те подкрепят в това начинание и твоя съвет към всички младите първа започващи, които искат да занимават с битва? Значи първо искам да благодаря на абсолютно всички хора, които познавам, които са били до мен през годините. Наистина оценявам и усещам тая подкрепа. Може само се очакват наистина стабилни неща за бъдеще. Хората, които искат да се занимават с музика, мога единствено да ги посъветвам да продължават да откриват нови неща, нова музика, нови преживявания, да се разнообразяват ежедневието, да прекарват време с хората, които обичат, със семейство, с приятели, да се образоват, постоянно да дерзаят към нови начини за само себе развитие. Било то чрез YouTube туториал, някой клип или от познат, или по какъвто и да е друг начин, но мисля, че на 100% просто човек трябва да бъде постоянен и да държи на мечтите си. Това мисля, че. Йола, братле, Луперман ми беше на гости, посъветвайте Луперман в YouTube, Spotify, BeatStars. Купувайте само авторското, не дейте да сваляте от интернет, макар че ще направите. Благодаря ти, че ми беше на гости, братле. Ева, за което оттам нататък, ако има някой въпрос, който очевидно съм ти задал или съм го забрал, сигурен съм, че други мои колеги ще те извикат рано и късно и ще зададат въпроси, които е трябвало да бъдат задавани. Опремено да бит, така че живи здрав, братле, очакваме най-якото. Здравей.